отбеляза гол на ЦСКА, не се зарадва да направи такъв жест, че показваш, че няма да покажеш радост срещу червените. Чувствата в теб? За мен е много странно да вкара на ЦСКА, защото в моя глава аз никога не очаквам да игра с ЦСКА и да вкара. Аз бях 4 години там и който съм днес, аз заради ЦСКА и аз за това не се радвам. Как се чувстваш в Славия? Тук се работи спокойно. Те дават всички възможности да работиш. Тук щастлив съм. Много ви хвалят в първите мачове. Добра игра на Славия в дълги периоди. До кога ще издържите така? Ние може би повече. Защото нашия отбор има много човек, който е нов. Дойде сега. Ние трябва малко да играе повече, за да може да дига наша играта. Ние може повече. Това е сериозно обещание. Пак ще ви питаме след един месец, ако загубите някакъв. Може да ми пита. Няма да има проблем. Как ти се стори матча срещу ЦСКА? Върнахте се на два пъти в битката, изравнихте на два пъти. За ЦСКА, как ти казва, е странно да играя срещу тях. Аз имам много приятели там, както вижда. И най-добрият приятел, който беше там, Бай Добри, който видя. И аз съм малко... Как не съм щастлив, който когато той си тръгна, когато видя в интернет, който той си тръгна, и аз мисля, че вече няма никой там, който е моето приятели. Има Маркиньос, има и аз, нали, познавам Галчев, Стойчо Младенов, някой футболист. Да играеш с тях, не ми е приятно. Не ми е приятно. Аз обичам ЦСКА и както пак ти казвам, че аз съм, както съм днес, аз заради ЦСКА. Мислиш ли, че вариант да играеш за ЦСКА, след като си тръгнал от Лудогорец? Обади ли ти се някой, потърсиха ли те? Не. И Славя не ми търсил. Аз търси Славя да играя. Аз първо има оферта от чужбина, обаче искам да остава в България заради моя жена, която скоро ще има дете и не мога да пътува. И няма нито една оферта от България и аз го търси с Венцислав и с Радокамо и пита дали има нужда. И ние си разбра за 5 минути и така, от ЦСКА не дойде. Ако те ми вика, ще мисли, обаче не мога да отида къде не ми вика. Ако заобичаш Славия повече след време, какво ще стане? Ако аз играх преди и обичам Славия. Да играеш добре за Славия, ще заобичаш ли Славия повече? Не, аз ако аз обичам Славия преди и те ми питат да дойде, аз няма да мисля, ще дойда веднага. И така със ЦСКА, ако те ми вика. Каза, че е спокойно тук. Милен Радоканов, неговата роля, каква е за това спокойствие? Не само заради него, и заради клуба. Тук виждам навсякъде, и при Юниш, и при президент, и при директор. Навсякъде мислите за спокойствие, за работа, да прави на работа и така. А по-добре ли е да е спокойно или е по-добре да има напрежение, което да те тласка напред? Аз мисля, че напрежение е добре, когато ти си на върха, защото това те дига. Защото когато има напрежение, когато можеш. И дано да дойда и интрига за нас, нали, хората да пресира, да вижда наша играта. И ние може. Вие може да ви очаква повече от нашия отбор. Славия може да е на върха, това да разбираме. Може. Как не може? Ние трябва още малко време. Аз вярвам за това.